Представям ви базов хотел по програмата на Абакс почивка в Коста Брава и слънчева Каталуния. Хотел Мария Del Mar е 4-звезден изпитан хотел с отлични отзиви и локация. Разположен е в курорта Юрет де Мар, малък спокоен курорт, който е чудесен за семейна почивка. Разполага с два основни пясъчни плажа, много алеи за разходка, търговски зони и развлечения. Летище Жирона е само на 40 минути от Юрет де Мар, а плажа е на около 300 метра от хотел Мария Del Mar. Хотел е в сърцето на Юрет де Мар, заобиколен е от ресторанти, търговски улици, атракции. Помещава се в две сгради, които са изцяло реновирани през 2015 година. То е идеалното място за вашата почивка. Разполага с рецепция, два басейна, открит и закрит, грил-ресторант, основен ресторант, солариум и зала за игри. Услугите в хотел Мария Del Mar са с висококачествено обслужване. Опитът от миналия сезон ни показва, че туристите са доволни от него. Откритият басейн е на разположение на гостите на хотела, закритият басейн е на по-горно ниво и също е на разположение само за гостите на хотел Мария Del Mar. Плажът на курорта Юрет де Мар е обширен и може да се ползва напълно свободно. Чадъри и шезлонги се заплащат отделно, но не са задължителни. Стаите на хотела са комфортни и са специално заведени за семейна почивка. Двойни или тройни, те разполагат с климатик, баня, балкон, телевизор, сейф, хладилник и безжичен интернет. С оглед комфорта на клиентите не препоръчваме настаняване на 4 души в една стая. Главният ресторант е с обслужване на бюфет с разнообразна храна. Храната е с най-високо качество за всеки вкус. Отделните секции за салати, основни ястия и десерти са голямо удобство за гостите на хотела. Хотела разполага и с крил-ресторант, който може да се ползва след предварителна резервация. За малките посетители има специален кът за игри с аниматори. Гостите на Мария Del Mar могат да ползват и гимнастически салон. Той е на тяхно разположение и е разположен на територията на хотела. Заповядайте в Каталуния с туроператора Бакс. Надежден и лоялен партньор.